Здравейте! Ами, какво да ви кажа? Пак съм аз. За жалост или не? Та днес имаме удоволствието да приветстваме Теодор Лука, български режисьор и театрален педагог от Троян. Теодор завършва специалност театър и драматизация в Обединеното кралство и през 2016 година основава театрална школа Нюанси, която се занимава с образованието и разпространението в сферата на сценичните изкуства. Като ръководител на Нюанси, Теодор реализира множество успешни проекти, включително лятната стажантска програма, която събира ученици от различни краища на страната и ги въвежда в света на театъра. Той също така отговаря за специалност драматичен театър в НУИ Панайот Пипков в град Плевен, където споделя своя опит и страст към театралното изкуство с младите таланти. Днес ще разговаряме с Теодор за неговия път в театралното изкуство, предизвикателствата и успехите му като режисьор и педагог, както и за бъдещите му проекти и мечти, свързани с развитието на културния живот в България. Приятно гледане! Здрасти, Тедо! Здрасти, Ники, какво става? Нищо при теб, как си? Добре. Не се оплаквам, преди работно. Какво запали у вас любовта към театъра? Танците всъщност. Ходих на танци, правихме едно шоу танцово, което имаше актьорски елемент в него. И всъщност това запали любовта в театъра у мен. И оттам тръгна всичко. Да. Не, първото ми сценично представяне беше като фокусник в 4-ти клас. Беше доста комично. Но после всички ме познаваха и ме поздравяха в двора на училището и се чувствах много добре. Но танците са това, което ме бутнаха да стана по някакъв начин артист. Супер, значи на танците дължим всичко. Какво ви вдъхнови да станете преподавател в Националното училище по изкуствата Панайот Пипков в град Плевен и какви са най-големите предизвикателства в работата с млади таланти? Нищо не ме вдъхнови. Аз конкретно в училището да преподавам. Ако трябва да бъдем напълно честни, пък за мен ми е важно да не си говорим глупости и да бъдем честни. Аз почнах работа 2020, когато нямаше никаква работа за артисти. Беше ковидно време и беше необходимост за мен да си намеря някаква работа. Винаги съм обичал да преподавам. Аз преподавах в театралната школа преди това. Просто с течение на обстоятелствата ме доведоха до там. Не е нещо, което съм започнал да го правя с дълбоко вдъхновение. Това не значи, че съм го правил с нежелание. Разбира се, с голямо желание го правя. Но е с течение на обстоятелствата и много често в живота нещата са с течение на обстоятелствата, които са обстоятелства предизвикани от нашите действия. Сега аз ако нямах театрална школа от 2016 и не преподавах 4-5 години в частния сектор преди това, нямаше да ме поканят да преподавам в училището. Не е случайност, но просто така се текоха обстоятелствата. Може би ако нямаше COVID, нямаше да я започна тази работа, защото беше в друг град, налагаше се пътуване, доста елементи не бяха перфектни за мен, за да я започна, но в обстоятелствата, които бяха тогава, беше най-доброто, което мога да направя за себе си. Ако си спомняш, в 2020 година никой артист нямаше никаква работа. Да. И всички отчаяно правиха някакви видеа в интернет и се надяваха, включително и аз, да предизвикат някакво внимание, да съберат някакви средства от онлайн продажби или въобще беше ужас за артистите в България през 2020. Но ние се справихме. Това, което е най-голямата трудност, е, че системата, в която работим, е трудна за променяне.
няма, няма голяма гъвкавост в това да се изслушват мнения, да се взима опит, да се преработва начина, по който работим. Примерно, моите ученици имат 2 часа от този предмет, 3 часа от този предмет, 4 часа от този предмет. С моите колеги от цялата страна, ако искаме да променим броя на часовете им в някакво съотношение, е доста тежка административна процедура. Също така съдържанието в тези часове го определяме всички заедно и като има някакво буш в ред колегията на разни конференции и така нататък, и като има някакво разминаване между нас, большинството наделява, което не е оптималният начин да се прави програма. Въобще е бавно, трудно, тромаво се случват промените, иновациите в тази сфера, което е досадно за мен, но е част от нещата. Всяка една система, колкото по-голяма става, толкова по-тромава става. А образователната система е една от най-големите и най-тромавите в страната. Така е напълно. А какви са основните принципи, които се стремите да предадете на вашите ученици? За мен е важно да упражняват критична мисъл, да мислят върху нещата, които им се преподават, да ги поставят под въпрос по интелигентен и възпитан начин, не да се карат. Да си задават въпроса защо го учат това, защо го правят това, защо искам това. Изобщо въпроса защо да се задава. Ако им хареса някое представление, ги питам защо, и те са супер изненадани, че ги питам защо им е харесало, защото те са свикнали да им се задава въпроса защо в негативна ситуация, примерно, що не ти хареса. Това според мен е супер важно, защото ти ако си зададеш за достатъчно пъти въпроса защо и си отговориш благодарение на разсъждения или че си прочел някоя книга или си питал някой, кой да разбира повече от теб, по този начин можеш да научиш всичко на света. Той е универсален принцип, който не е свързан с идеология. За мен е важно да намираме такива неща, които са универсални, които не са свързани с идеология или с в нашето изкуство има методи, които хората обичат да следват, един или друг или трети. Харесвам да намирам универсални неща, които не са свързани с такава конкретика, които имат принцип зад себе си, който може да бъде приложен навсякъде, не само в изкуството. Благодаря за отговора. Бихте ли ни разказали малко за театър Нюанси? Нюанси е... Театрална школа Нюанси е официалното наименование на сдружението, което е малко странно наименование, защото изобщо не е описателно на това, което прави Нюанси. Наскоро ми се наложи за себе си да дефинирам какво точно е Нюанси. Нюанси е една група хора. Това е Нюанси. Една група хора с общия интерес да правят съвременно, предизвикателно, интересно и надявам се качествено изкуство. Опитваме се да е качествено. Това вече е въпрос на зрителя да оцени. Това е Нюанси, една общност. Една общност, която се занимава най-вече с образователна дейност в сферата на изкуствата, но и продуцираме спектакли. Към момента имаме театрален салон с 100 места в град Троян, но не е театъра сградата Нюанси, нито е продуцентска къща, която прави пиеси, по-скоро сме общност, която се надявам да расте, да става все по-голяма и да събира все повече различни хора, които да си задават въпроса защо един на друг и на себе си. Супер, благодаря много за отговора. Също може ли да ни разкажеш малко повече за стажанската програма, която всъщност организирате която всъщност ти организираш? Да, стажанската програма е едно от любимите неща, които правя, защото си мисля, че е изключително ефективно.
Какво си мисля, че се случва в повечето образователни институции, било то частни, висши, в средното или в висшето образование, в театрални школи, изобщо навсякъде, във всякаква форма на онлайн, офлайн образование, навсякъде. Правят се едни много големи, дълги неща, наречени по всевъзможни начини, които са някакви планове за действие, програми, които са страшно дълги, страшно проточени и според мен се случват две неща в тези дълги програми. Първото е, че губим времето на учениците. И защо в България има един такъв менталитет, че ученика там трябва да прояви търпение, да слуша и да мирува, докато не му се каже всичко, което трябва да му се каже, с което аз въобще не съм съгласен. Младите хора са толкова заети в днешно време, особено дейните млади хора нямат такова време за губене. Те нямат и търпението за това, което е част от реалността на времето ни. И второто нещо, което се случва, освен че им губим времето, е, че страшно много се размиват нещата по този начин. И моята стажанска програма е отговор на това нещо по някакъв начин, която е супер интензивна, правят с само най-необходимите и най-конкретните неща, за които можем да се сетим. Сега ние не можем, капацитета ни е ограничен от гледна точка на преподавателски екип и какво можем да направим от година на година. Но идеята е, всяка година е супер конкретна задачата. Всяка година има много сбита програма, която е супер семпла и мога да я обясня на стажантите още на първия ден. Ще правите това и това. Това са трите неща, които ще правим. Ще ги правим 21 дена. Очакваме този и този резултат. Супер просто. Това е идеята. И по този начин, първото, което е, тези хора са половината, ти си била стажантка в нюанси, знаеш много добре, но за хората, които ще гледат това видео, ще обясня. Половината от тези хора са от извън града, от извън Троян. Тук стана въпрос за Троян, винаги говорим за Троян. Така е. Половината хора са от извън града, другата половина от хората са от Троян и околията. И какво се случва? Тези хора стават един супер сплутен екип, прекарват от сутрин до вечер в театъра, работейки, правейки нещо супер продуктивно. И това се случва 3 седмици подред. И тези хора първо създават една общност, второ не се занимават с абсолютно нищо друго. Изолираме ги от външния свят и от всякакви стресове, влияния и различни, което е съвсем умишлено и нарочно, да се изолират от собствения си живот, от гаджетата си, от родителите си, от училище, от други работи, които имат, от други отговорности, от други задължения. 21 дена имаш само тая работа да правиш това, което ти е в програмата. Първо, по-задълбочен фокус дава това. Второ, супер яка общност става между тях, защото самата програма е предизвикателна физически и психически. И когато една група от хора са предизвикани заедно да постигнат нещо, това ги сплотява повече от всяко друго едно нещо, което може да те сплоти. И третото, което е всичката информация, понеже те не са обременени с 1200 други неща и тя е конкретна и целенасочена и няма днеска тези глупости, утре други глупости, ще разбереш как е свързано това след 3 години и така нататък, както са в нашите учебни програми в училище по най-различни предмети. Тези 3 компонента, изолацията, общността и супер конкретната програма, която те разбират от ден едно, прави много ефективна за мен обучителна програма. И заради това стажът ми е едно от най-любимите неща, които правя, защото 20 дена работя и виждам супер як резултат на края на това нещо. Виждам не във всички, разбира се, защото хора и хора, но в голяма част от хората, които го правят това, виждам някаква, не искам да го нарека промяна, но заряд, енергия, вдъхновение, сила. Виждам, че те са се променили от първия ден до 20-я ден, що се отнася до знанията им в театъра, пък и ти ще кажеш дали в други отношения. Виждам, че са приятели. Най-малкото, което са създали 9-10 нови приятеля, които ще се надявам се за цял живот. И това е супер яко. Супер по-ефективно е от да речем един университетски курс 3 години, който
както си на репетиция, отиваш изведнъж да учиш нещо съвсем несвързано в някаква класна стая, преподавателите не си комуникират, няма конкретика и така нататък. Според мен 5-6 такива интензивни курса ще ти дадат повече знания, отколкото една цяла бакалавърска програма. Много хейт ще получа за този коментар. Според мен е пълната истина. Аз лично съм изключително доволна от стажанската програма. За хората, които не знаят, т.е. 2024 година бях част от стажанската програма на Театър Нюанси и както професионално, така и личностно доста усещам, че съм се развила като цяло и доста неща съм научила, за което съм изключително благодарна. А тази година плануваш ли отново да има стажанска програма? Значи аз имам силното желание стажанската програма да е нещо, което се случва ежегодно, даже 2 пъти в годината, може би за в бъдеще, като единият таргетира тинейджери в ранна тинейджърска възраст, 13, 14, 15 години, 16, а другата таргетира 17, 18, 19, 20 годишни, хора, които скоро ще започнат професионалния си път. Това е амбицията. Сега ще е една програмата. Но доста амбициозни планове имам за нея и за разрастването, но няма да ги споделя тук, защото щастието обича тишината. Но тази година сме подали проект за стажанската програма още веднъж на община Троян, която подпомага програмата до сега 2 години подред. Те знаят колко е ценна. Община Троян е страхотен партньор и съм изключително голям късметлия да живея в една от малкото общини в България, в която местната администрация е супер свързана с културния живот и са напълно наясно с това, кое е ценно, какво се случва в общината и така нататък. Така че силно се надявам да получа подкрепа от община Троян още веднъж тази година. Рано или късно подкрепата на община Троян няма да е достатъчна, защото ще трябва да разраснем програмата на съвсем различни мащаби, така че ще търся финансиране и от частни спонсори, и от други програми и така нататък. Но да, краткият отговор е да, ще има стажанска програма тази година и занапред. Усложняващия фактор е финансирането, защото е малко скъпо. Скъпо е, защото тези хора, които дойдат, трябва да се настанят и тези хора, които денонощно, от 8 часа на ден преподават и се занимават с тях, трябва да се обезпечат по някакъв начин. Отделно има логистични и маркетинг разходи. Ясно е на хората, че това е всяко нещо струва пари, но мисля, че с това ще се справим да намерим необходимото финансиране, да се случи и тя да продължи да бъде безплатна за участниците, защото това е интересен момент. Тук разхода в тази образователна програма, тук разходите са прехвърлени върху в случая община Троян пое голям процент от разходите и Театър Нюанси се самофинансира голям процент от разходите, но не са прехвърлени върху учащия, което е друг момент, защото като няма размяна на пари между мен и теб, доста по-лесно се гради доверие, защото аз не се опитвам да ти продам нещо, според мен. Така че това е нещо, което също ще се опитаме да подобрим, да няма... Не да подобрим, а да продължи да бъде така, да няма такса за участие в тази програма. Което е супер. В един университет, като си платиш 2500 лева семестъра, малко има един момент, в който университета има интерес ти да продължиш да участваш и той така да не те изостави. В същия момент ти си платил за нещо, имаш едни очаквания, не знам, странно е, когато се обменят пари за образование, разбирам, че трябва да се случва понякога и съм правил платени работилници и така нататък, но конкретно за програмата мисля, че това е част от формулата за успех. Така е, много благодаря. Също така, знам, че си учил в University of Wales. Можеш ли да ни кажеш малко повече относно обучението там?
Университет се казва University of South Wales, Южен Уелс. Уелсчаните гордо се делят на южняци и северняци. А, а, Университета е това, което един университет ти дава. Според мен най-ценното, което може да ти даде, е база за развитие, буквална база за развитие и среда. В University of South Wales базата е абсолютно невероятна, една от най-добрите в света, защото е супер скоро построена изобщо сградата, е последен писък на модата. Има театри за репетиционни, танцови зали, звукозаписни студия и разбира се е свързана с националната верига на библиотеки на Обединеното кралство, което значи имаш достъп до общо взето всяка книга на английски на света. Само това само по себе си ти дава, докато си там студент, свободата да си играеш както си искаш със средата си и да експериментираш. Що се отнася до средата, University of South Wales беше готино място за мен. Мерих много интересни хора, станах по-широко скорен. Както казах, това е най-ценното, което може да ти даде един университет. Самата информация, която съм научил там, не е некачествена в никой случай, но по-голямата част от нея после в по-късна възраст съм минал и съм я повторил, защото не съм бил достатъчно находчив и разумен да я усвоя както трябва по време на студентството ми. По-скоро това, което получих по време на студентството си е да стана по-широко скорен и да експериментирам повече. Почти всичко, което съм учил в University of South Wales, съм го преговорил самостоятелно после. Но самия факт, че съм знаел, че го има, е голямо предимство. Защото не бих и подозирал за много от нещата, които съм научил там, ако не съм учил там. University of South Wales е хубав университет, има много хубави университети по света. Но пак казвам, университетската система, това е големия плюс, не е самото съдържание на образованието, според мен. Научите ли някакви ключови уроци там, които са повлияли на вашия поглед на театралното изкуство? Със сигурност най-влиятелните хора за мен там бяха няколко от преподавателите ми. Мат Гол ми прави дипломния спектакъл. Той работи с Пина Бауш и е доста добър хореограф и режисьор. Той ме повлиял повече не с това, което ми е казал, а с това, което ми е показал. Начинът, по който той режисираше, начинът, по който той поставяше, начинът, по който той работеше с нас, ме е променил повече, гледайки го, работейки с него, отколкото каквото и да е било, което някой ми е казал. Всъщност то е така и при малките деца, и при възрастните хора. Много повече ти влияе това, което ти покажат, отколкото това, което ти кажат. Та, може би това е нещо, което най-много ми е подействало. Факта, че той беше супер целенасочен, супер сдържан, супер уверен, работеше без страх, много смел, много креативен. Не слагаше нито върху себе си, нито върху нас ограничения. Това вие няма да го направите, това аз няма да го направя. Никога не е било това менталитета. Натискали са ни по време на дипломния спектакъл отвъд пределите на това, което си мислих, че е възможно. Танцували сме по 10 часа на ден, буквално да танцуваш 10 часа на ден. Но това се пренесе и в концепцията на стажанската програма, защото аз знам на какво е способно човешкото тяло сега. Знам, че 8 часа да репетирате на ден няма да ви съсипе и да ви щупи. Ще ви направи по-силни и по-уверени в себе си и после една 2-часова репетиция ще ви се струва като следобеден чай. Така е. Напълно. Нас не ни събаряха 8 часа. Само в началото.
Не са ви събаряли никога. Малко е трудно, но това е напълно нормално. Другите хора във всички всякакви други професии работят по 8 часа на ден. Така е. Но при нас беше Мен много малко не ми харесва. по-интенсивно. Ами, не, в смисъл, представи си да бъркаш бетон 8 часа на ден. Това Или да си е друго сервитьор вече. напред-назад 8 часа на ден. Според мен сме малко разглезани артистите. Много по-добре е, според мен, ти да работиш 9 часа на ден, 3 дена в седмицата, отколкото както повечето артисти работят 6 дена в седмицата по 4 часа. И Така си е, губят напълно. времето. И седят и пушат цигари преди репетиция и обсъждат дълбоко философски въпроси и след репетиция правят същото и по време на репетиция се прави една голяма почивка да не се изморим. Като цяло, според мен, хората не пачкат достатъчно и това и е загуба на време това. По-добре да влезеш, супер ефективно да работиш интензивно и дълго и после да си гледаш работата. Да си почиваш или да правиш нещо друго и така. А как според теб се различава подходът към театъра там, нали, т.е. в Саут Уелс и от този в България? Подхода към създаването на театър или към... Какво имаш предвид? Към създаването на театъра. Тук има един популярен модел, който се прилага. Съвсем многоизвестната система на Станиславски, която е работеща в България от 50-те години, мисля. Която общо взето процеса е събираме се, четем текста на една маса, това се наричат репетиции на маса, обсъждаме го, четем го пак го обсъждаме, анализираме мотивациите на героя и така нататък, и така нататък, и така нататък. По някакъв път това се случва за един ден, по някакъв път се случва за месеци, не зависи от процеса на режисьора и на екипа. И после се събират и го поставят това нещо по същите модели и системи, нали, на Станиславски. И това води до някакъв... смисъл, това е процеса за голяма част от хората в България. Разбира се, има страшно интересни творци в България, които правят страшно експериментални неща. И то се личи по крайния им продукт и експериментират, но не са болшинството на този етап. Болшинството на този етап работят по този начин. Докато там няма една система за работа, която е популярна, там хората да, някои хора работят по Станиславски изключително малко, но хората страшно много експериментират и се окуражава колаборация. Най-голямата разлика между българския театър и британския, която аз намирам, е предмета девайзинг. То е една моя колежка и приятелка го е превела като авторски театър. Тя прави фестивала на авторския театър Цвета Балийска. Някакъв предмет. Ние всички сме имали този предмет в UK, девайзинг, в който ти заедно с твоите съученици създаваш нещо. В България го няма като предмет. Има го като практика, разбира се, правят се етюди и така нататък, но го няма предмет, към който се изучава създаването на театър като собствена дисциплина. И мисля, че това води до малък инструментариум в българския артист за създаване на театър. И мисля, че хора като Цвета и много други такива, които са иноватори в сферата, допринасят много това да се разнообрази в България, но още сме прегърнали така идеята за системата на Станиславски, която е изключително работеща, между другото. Тя не е неефективна, но според мен бихме получили много, ако диверсифицираме малко начина, по който правим изкуство. Така е, напълно. Може ли да ни разкажеш малко повече за бъдещите ти проекти и планове, освен стажанската програма, за която вече разбрахме? За в бъдеще
поне за в близкото бъдеще, искам да правя по-малко неща, не повече, и да се фокусирам върху това те да са малко по-качествени. Стажанската програма тази година ще се разпъне и вместо да е и към този интензивен курс лятото ще има няколко също доста интензивни уикенд workshopи, които са онлайн, които са свързани с други супер конкретни неща, които после се сглабят в едно нещо. Тази година идеята е да създадем трупа, така че доста повече енергия ще хвърля в стажанската програма. Като цяло плановете ми са свързани с образование в сферата на театъра. Искам да съм повече, да създавам системи, които работят за хората, образователни, които да вкарам в практическо приложение и да доведат до някаква до някакво развитие в сферата на изкуствата, по-скоро отколкото аз да режисирам. Лично вече имам, не съм ги броил скоро, но са близо 40 спектакъла поставени и съм на 30. Мисля, че мога да спра за малко, да си почина и да се фокусирам върху хора около себе си. Това са ми грубо казани плановете. Сега предстои ми да правя малко научно-изследователска дейност тази година. Предстои ми да разрасна стажантската програма и ми предстои да спра да правя много от нещата, които правя сега, за да мога да се фокусирам върху тези неща. Едно нещо, което ми е супер любимо, което много рядко имам време да правя, но искам да му обърна повече внимание. Пиша статии в Substack за театър и мисля да пиша повече и да публикувам повече есета, научна дейност и така нататък, които се вливат в тази образователна дейност, свързана с театъра. Супер, много благодаря, дано всичко мине по план. И последният ми въпрос към теб е какъв съвет би дал на хората, които те първо започват да се занимават с изкуство, де-факто на младите таланти? Да не се безпокоят за дали ще си намерят работа, да не се безпокоят за колко пари ще изкарват, да се безпокоят за това с какви хора се заобикалят, средата, това да е нещо, което да хвърлят енергия, разсъждавайки върху него, и кое е възможно да бъдат супер смели в решенията си. Защо? В смисъл, в логика са посяти тези думи, не са езотерични по никакъв начин. Да се притесняваш за колко пари ще изкараш като артист е контрапродуктивно. Защото почваш да изпадаш в някакви супер странни такива странични сайт-квестове, които те карат да губиш фокус от целта. Супер много работа има в сферата на изкуството. Работа има. Аз имам чувството, че имам твърде много работа, не малко работа. Искам да дам на някой част от работата ми, да ме оставят на мира, за да мога да се фокусирам и да правя по-качествено на тези неща. Пари се изкарват в днешно време. Има супер много системи за финансиране, има супер много начини, няма да умрем от глад, всичко ще бъде наред. Тези неща не бива да ги безпокоят хората, защото аз познавам повече хора, които отидоха да учат бизнес, които не изкарват, не се справят добре финансово в живота, отколкото хора, които отидоха да учат театър, които не се справят. В смисъл ще се оправим, не е толкова страшно това нещо. Казвам го, защото повечето ми ученици това дълбоко ги притеснява. Знаеш що? Защото родителите им дълбоко ги притесняват. Това им говорят за това постоянно. Как ще се оправиш после и така нататък. Споко ще се оправите. Това не е страшно изобщо, има работа.
трябва да се притесняваме с какви хора се заобикаляме, защото рано или късно придобиваме навиците на хората около нас. И къде ще идеш да учиш като студент и с какви хора ще работиш, дълбоко те променя без да го осъзнаваш. Това е нещо, което трябва да разсъждавате и да мислите, защото сега е по-важно от всякога. Така е. Много благодаря за отговора. Благодаря и за цялото интервю. Това беше от нас. Още веднъж много благодаря за интервюто и да, това е. Пожелавам здраве и успех!